И здравейте на всички, аз съм Скайшо. Тук с мен е Евтимчо, педала. Газъти. Там е Оня, където се мъчи да кара скейтборд. Чакайте, ще ви доближа. Да, мъчи се да кара скейтборд, горкият. Знае, че не може, но следва мишките си. Дай моя ръце. Добре. Горкият следва мишките си, знае, че не може да кара. Гледайте сега Евчо. Ох, Как мамо. ще се прибие? Да, ей го отблизо. Ей то, където му трябва уроци по скейтборд. Пак на той е изобщо много. Айде, да го саботираме. Айде, да го потикаме. Оставай. Добре, дръж камерата. Да. Чакай да ти доближи. Сега гледайте как ще го саботираме. Дръж. И това беше за пореден. Сега съм аз. Гледайте сега нашия... Без такива стрелници! Янис. Послепис, на мен ми трябват най-много уроци по скейтборд. Да, ама въпреки този скейтборд е мой и аз съм ги учил да карам. Оф, мама, учил си ни как да се прибиваме по-скоро. Ма по моя мъки, аз как не се пребих? Сега ще ти стрелна едно топче в задника. Янис, ти вече спрявай! Па! Спря! Чакай. Аз съм. И това е най-много... Добре, аз съм първия, който не се приби. Само, че на всичките им викаме ПА! С това, Оф, мамо. защото ги стреляме. Гледай сега, умира. Фатален шут. Без такива. Не става. Спри. Оф. Витаме. Много си зле, брат. Не си добре с скейтборд. Напротив. Трябва да ти уроци, искаш ли да съм ти частен учител? Вижте като му така ме разсейваше. Покажи камерата си на... Том, айде, покажи камерата си. О! Това е ли Гледайте го, хахо. Кой е? Оф. Това ще... Чакай, това ще е за епизод. Дайте положителен вод за клипа. Това беше и Педал, това беше и Гошко, това беше и Янис. Чао. И дайте показали с на голем.